Забравено от векове духовно и книжовно средище през средновековието отново възкръсва чрез изграждането на манастира Рождество Богородично Ястреб. Светата обител се намира на 2 км от град Ловеч в местност Сливешки ливади и днес е молитвен дом на вярващите, за който се грижи отец Вениамин. Манастирът, посветен на Рождество на Света Богородица, се счита за предшественик на Троянската света обител Успение Богородично. След падането на България под турско робство, Ловеч остава единствен независим град и тук на това място, което се намираме, се мести цялата духовност и книжовност и така е запазена българската автентичност в времето. Петър Граматик е бил на това място и превеждал 4 евангелието. В нещо време преводи от 4 евангелието се пазват в Букурежов музей, в Париж музей, в София в музей. Когато турците идват и опожаряват Кардани, идват и тук на това място, палят църквата, опожаряват храма, монасите бягат. Историята казва, че тогава един ястреб влиза от небето и взима храмовата икона на Света Богородица под горящата църква и срещу течението на река Осъм. Той отнася в Троянски Балкан и я слага в пълната ни много голям орех. Монасите, които били останали живи, трябва да отидат да намират иконата на Божията майка и там правят малка дървена църква, скит. И на нещо място там е Троянският манастир. Той е предшественикът на Троянската света обител. След като е опожарена светата обител през 1690 година, много пъти е опитвано да бъде възстановена, но без успех. До момента, в който отец Вениамин разбира за това място и на него намира само апсидата на алтара, вкопана в земята. През 2013 година над нея започва изграждането на църква по инициатива на младия духовник и с помощта на дарители. През 2014 храмът е осветен, а на следващата година е изографисан от художника Венци Калчев, само с български светии. След това се построява камбанария и сграда за живеене за монаси. Това го правя от вяра към Бога и най-вече с много любов е направено, с много труд и с много любов. Това всичко е построено от моят баща. Тук нямаше вода, нямаше ток, всичко е правено на ръце, всеки ден работа, работа и ето храма, който виждате, е чудесно изографисан, изписан и продължаваме напред. Историята на манастира е пресъздадена на иконопис на входа на църквата. Продължава и изографисването на входната врата, портата и самата ограда. От дарител са закупени и 5 камбани от Украина, които отец Вениамин се надява скоро да огласят местността със своите мелодии. На цветата обителна скала се издига голям кръст, поставен в началото на градежа на манастира. За най-светлия празник, за Възкресението на нашия Господ Исус Христос, пожелавам на целият наш български народ най-вече много здраве, особено в това тежко време на изпитание, време на пандемия. Нека ние хората да бъдем малко по-добри, малко по-смирени да бъдем. Нека нашето ежедневие да не е толкова забързано да се спрем, да се огледаме, да не търсиме само материалното, а да виждаме и духовното. Това място, където се намираме, е свидетел на историята, свидетел на това как българският народ е запазен, как българската книжнина е запазена благодарение на нашата вяра. Нека да пазим това, което имаме, да градиме това, което имаме. Вратите на светата обител ще бъдат отворени и на Великден за миряните.